Консултациите за състава на секционните избирателни комисии в община Кюстендил завършиха със съгласие, като на поканата, отправена от кмета Петър Пълно, се явиха представители на всички парламентарно представени политически партии и коалиции. Участниците в консултациите постигнаха консенсус относно разпределението на ръководните длъжности за председател, заместник-председател и секретар, както и за членовете в секционните избирателни комисии. Мога да кажа, че от всичките консултации до сега, тук беше една от най-лесните. Постигнахме консенсус изключително бързо. Разпределението беше подадено доста добре като цяло и нямаше абсолютно никакви възражения. Без никакъв проблем се споразумяхме и стигнахме. Както виждате, среща свърши много бързо. Всички политически партии представиха своите предложения за ръководните състави на секционните избирателни комисии, както за членските състави, дойдоха подготвени. Съгласихме се с изготвеното разпределение на ръководните длъжности в комисиите и на членския състав, съгласно изготвеното предложение от община Кюстендил по решението на районната избирателна комисия. И до 1 септември трябва да имаме регистрирани секционни избирателни комисии. БСП за България има 112, по предварително разпределение има 112 разпределени места в секционните избирателни комисии, като 38 от тях са на ръководни длъжности. Постигнахме съгласие с всички представители на парламентарните партии. И смятаме, че изборите по този начин ще протечат безпроблемно, леко и надяваме се така да бъде изборния ден. Относно набирането на членове в комисията, от партиите заявиха, че няма отлив на хора, желащи да участват в изборният процес. Набираме постоянно, хора идват в офиса, от познат на познат върви малвата, запълва се всичко. Ние, общо взето, списъка ни е пълен, така че, доколкото видях и на другите колеги от другите политически партии, абсолютно идентично върват нещата. Както за Кюстендил, мога да кажа, че и за областта е по същия начин. Няма такъв отлив на хора. Напротив, много хора минават да се записват в комисията, искат да участват в изборния процес, изразявайки гражданска позиция. За съжаление обаче не може да включим всичките, защото местата са ограничени. Говоря от името на нашата политическа сила. Предполагам, че в останалите политически сили положението е същото. Хората изразяват гражданска позиция, което е много важно, защото най-важното за нас е да изградим съвременно гражданско общество. Политическа партия Продължаваме промяната ще има 193 членове в секционните комисии, съответно с 97 ръководни поста. 174 са членовете на партия ГЕРБ с 85 ръководни места. ДПС е с 117 членове, от които 49 ще бъдат с ръководни функции. Коалиция БСП за България е с 112 места, също с по 112 места в СИК-овете, съответно Има такъв народ, Да България и Възраждане.